Сърбия. Факъла му е само секс. И кога записва ли всяко? Записва го. Аз мога да махна звука. Обаче не знам. Пада в Америка и там нали много такива самоубийства хвърлят се от 20 етажи, кой е тая. Там няма и гледа, една жена падла и убила това. Always standard. She begs. Always standard. Тук не беше. Още ще го Там ми е посочен някъде. Това да не е почтата. Това беше на тях. Тук ме беше това. Нищо ще видим. Това е почтата ли? Да. Кое е било това? Вие. Почтата е било това. Много странно, защото Защото няма пари. те няма кой, сигурно, ама толкова да продават картички. Картички. Има всякой да продава картички. Тук снимайте сега, тук да видим сега, тук тук беше майкристо, нали? Да. Това си беше улицата. Това беше. И тук имаше, помниш, двама пееха нещо. Да. И свиреха и тук бяха седнали. Ирине, майко, Ирине. Не беше му тук, Христо. Не беше там тия къщи, трябва да се допират. Не беше. Нищо бе, от тук. Това е родопите, нали? Родопите, да. По-надолу ли? Не, майка беше по-надолу да ходим. Не е тук. Ела сега. Ела. Нищо да знае. Това е много хубаво място да пишем да видим. Тук е по-изоставено. Ами ще се върнем по-надолу тогава. По-надолу се тръгваш, аз и тогава тук се пътки да се дърпа. Татина къща. Само къщи. Тук май излизаме извън село. Здравейте. Здравейте. Това е малко да снимам на първо. Няма смисъл на тази. Не дойдохме оттам. Хайде да снимаш. Оттам дойдохме покрай това. Ай, с твоя мъж. Ти си познаваш твоя телефон. Краси, ела да се снимаме на тази улица. Нека много. Много снимки станат. Ще ги изтривам. Снимките са като текстове. Повече от 5-6.
снимка стане. Гледай. Ау! Гледай каква снимка Да, стане. да. Погледни, защото тук на снимката се вижда много хубаво. Христо, ние с тебе нямаме тук такава снимка. Искаш ли да ви снимам? Айде. Той с камерата. Камерата си Краси, камера. дръж на малко камера. Ами той, тази снимката ще огреш, дай да. Не, чак. Си я държи. Нека си държи камерата. То се смее. Съм като някакъв владика, който държи тук някакъв. Те нали има такива. Няколко така. Айде, мерси. Тук да се хванат тия работи. нали? Защо? Като замъглена ми се... не. И преди така. Що така замъглено? Върнеш какво правиш? Здравейте. Ето е бялата къща. Айде ти да го Готово. Още една. Едната ръка по-нагоре, другата по-надолу. Сега обратно. Ето.
Sad вече. Снима бе какъв си. Нека да има малко разнообразие. Ма нека бе. Супер е. Ама пак си снимал не както трябва бе, Христо. Ела. Сега точно отгоре, вместо да хванеш това, ела да виж какво си направил. Погледни се, отпред си сложил толкова камъни, а отгоре не се виждат къщите. Тук камъните няма нужда. Тук, отгоре покривите да се гледат. Айде сега в другия посока. А нещо друго? Още нещо? Айде да това. Ама ти снимаш ли с камера? Не снимам. Това е супер сега, горе и небето проблясва. Ела да видиш тук какви снимки стават. Тая е известна. Ела. Известна улица. Ела да точно това. Гледай се. Къщето небе. Това ти го накарахме много. Thank you.